Здравейте, казвам се Снежина Стефанова Блогова. Това е новия ми канал. Сега в този клип ще ви покажа неща, които сама съм си направила и които мога сама. Сега ето така, тук ще си подпра таблета. Сега ще ви покажа неща. Там да го дигнем. И ето така, не. Така ще го сложа. Сега с това лепило, с помощта на ето това лепило, си залепвам ето тези неща. С помощта на това лепило всичко залепих на моята папчица. Сега вътре в моята папчица ще ви покажа какво има. И даже го възьмам да си сложа. Лапа. Ако знаете какво е лапа, сложете лайк в коментарите и искам да има 100 000 лайка. И слушайте сега, значи тази събота или по-другата ще снимам клип как съм из Джамбо и какво ще купа на Стич. Ако знаете какво е Стич, и Стич и Лило и женския Стич, пишете в коментарите. И сега в момента ще ви покажа първата лапа, само да ги оправя, защото те като са ми стояли в папката и са събрали доста косми. Ще ви покажа как ще ги измием точно. Първото, което е, това ми е първата лапа за 5 лева, общо по-ефтино е от по-голямата лапа. Голямата лапа, пак когато бях ходила на Олимпиада по математика, тази струваше 20 лева, когато ходихме на едно, нали, в Дупница се провеждаше, ходихме на един пазар. И в този момент видях тази лапа, защото роднината ми, моята родина, той се казва Йоан. И той е в Пиперево, както се е родил в Пиперево. И ние много се караме в клас и това си е вярно. Сега, после, когато той си уйде, аз си купих лапа за 20 лева. Лапа за 20 лева си купих. Следващата лапа, когато ходихме на пазар, тогава не беше Олимпиадата. И знаете ли какво? Аз ходих на пазара и тази струва точно 3 лева. Най-ефтината лапа. В този момент сега с първата лапа от 5 лева, която ви показах, прозрачната, ще ви покажа дали са еднакви. Не са еднакви. На размер не са, но са хубави. А сега в моя канал ще ви покажам доста интересни неща. И в момента, в който ми лайкнете едно видео, ще ви запиша в един мой клип и ще ви кажа всичките имена. И искам и ще ви кажа кога ни е френ срещата, къде ще се предава френ срещата. Ще има автографи, картички, всичко ще има по-всякъде. Сега ще ви покажа едно нещо. Слушайте се, значи от моите неща те са създали Стич. Аз обичам Стич. Който обича Стич да лайкне това. И Стичът трябва да си купите в Джамбо. В книжарница Класик, в Дупница. Навсякъде го има, където влезнете и ако няма, отивате в Джамбо и в книжарница Класик. Там са най-скъпите в книжарница Класик, а в Джамбо не знам колко са скъпи. И в което после има и награди от мен, ако сте си купили изобщо
стич неща. Искам да ми кажете и специално от вас искам по един лайк. Вече го казах. Сега ще ви покажа стич нещата ми. Те са много, вече не знам сега кое да ви покажа, кое ми е старо, кое ми е ново. Първото, което ще ви покажа, ето с чантата стич и тениската стич. Може да си я купите тениските стич и блузите през Екон и през Тему също има. И на 0.7 юли ще ви дойдат нещата от Тему през Екон. В което имах карти тук. Даже по 2 опаковки бях си купила. Ето ги. В следващото покажа всички карти. Ето я картата на стич. И следващата карта на стич. Ето, стич е животно. И ето ги другите две карти. Стич и другия стич е вау! Следващото, което имаме пак същата карта, защото има повторение в едни. Други няма повторение. Стич розов, който се от син стич се променил в розов стич. Ето следващата карта. Ето и другата карта. Това си реших да си ги сложа в една рамчица. Стич химикал, който пише черно. Също имам и стич гума. Вижте как може само да приберете. Нали сега е така само ще я извадя. Разглавията си го това. Даже това си махате отдолу. Слагате го отново. Стичът. Слагате отдолу това. Само го бутате. Ето така. Тук малко да се покаже отдолу. И хоп. Лесно е. После има ли нещо друго? Не. Също като е портфел стич. Много стич го обичам. Линия стич. Син стич. Розов стич. Пастили. Такива от едни пастили, които може да ги размажеш навсякъде. Да ги таковаш. Това не го гледай, това не е част. Аз си го сложила в джамбо. Добре, сега. Другото, което е на стич има. Чакайте да взема. Двете. Хора, намирам доста неща сега на леглото ми. Леглото ми е от ляпца, не да се казва. И после, когато се приберем от дълго, на следващия ден снимаме. И как ядеме розова храна, как в Kaufland и взимаме само розова храна. Без тървена, без жълта. Никаква. Имаме стич. Което голям вид съм на стич. Сложих му лепенка на Ана. Сега Лило и Стич. Жълт стич. Тук на тениската ми има зелен стич, червен стич, син стич, розов стич, всякакъв има. Само чакайте, защото не ме виждате вече. Добре, имам това. Това сега ще ви прочита. Това тук тече. Онлайн. Добре, Мога на английски да чета, защото хода на частни уроци по английски и английски ми помага. Нали? И в джамбо, нали, понеже страших всички чаши. Аз съм страшачката на целия апартамент. Страших половината апартамент. И сега
Ще ви покажа друго. What the fuck? What the fuck? Друго на Стич има шапка на Стич. Ето я. И сега ще ви покажа моето кученце. Точно не сега, друг ден. Сега съм стъпнила в моята стая. Моята специална кухничка. Вижте какво има. И някакви химикалки. Тигрови. Вижте. Малки са. Добре, сега погледнах. Тате, сега ще ви спея песен с обич. Само чакайте. Ето така тук. Не изчакайте да си донеса друг телефон на мама. Само да си изтрия грима, защото достатъчно го носи грима. Но загрижам само. Хора, изчакайте ме. Изчакайте ме тук и дай ще ви доведа и кучето. Изчакайте ме 5 минути. Приятели, връщам се. Сега сладката ми куче. Сърка. Добре. Така тази песен ще ви се представя много отдавна. Я хабиби. Така, сега вземам китарата, само да намеря песента. Бездискам. Тя реклами до тук ми дойдеха. Там да се сваля гледната. Аз се завързах. Не стих, защото това четеше. Реших така, че ми харесвам повече, защото съм много. يا ملتقين بكل الأنبياء يا مرفق بالرحمة للناس يا مرسول من الإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله أمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بسلام يا محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا مشرق الفكرة من الإيمان يا مشرق الرحمة يا ساس يا يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله أمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام
حبيبي يا محمد أتيت بسلام عند محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء محمد للعالمين رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد رحمة للعالمين رحمة للعالمين حبيبي يا محمد أتيت بسلام عند محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد حبيبي يا محمد أتيت بسلام عند محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء. Приятели, знам и тази песен. Сега ще ви пусна друга, в която знам... Значи понякога е бърза и казва 4 по 4 пакет, качва какво по максимално и до там не знам. И сега ще ви пусна една, която е за приятелството, този път българска. И после ще ви дам една смешка и катанка. Приятелството трябва да се броим всеки ден. То е свята като хляба, от съдбата подарен. Хубаво е само да усещаш и така към сърцето ти голямо тегната ръка. Приятелство обичано приятелство, тебе всичко се дължи. Даруйте тази вечно предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обичано приятелство, тебе всичко се дължи. Задуйте тази вечно предателство и от обиди и лъжи. Светанството е свято, само този свят голям, ала нямаш ли приятел, ти след хората си сам. Когато с усмивки и лъжи гледам тебе, приятел, повече боли. Приятелство обичано приятелство, за тебе всичко се дължи. Задуйте тази вечно предателство и от обиди и лъжи. Приятелство обичано приятелство, тебе всичко се дължи.
Жертвуйте тази вечно предателство и от обиди и лъжи. За приятелството трябва да се борим всеки ден. И свят като хляба от съдбата поварен. Приятелство, обичано приятелство, в тебе всичко се дължи. Запусте тази вечно предателство и от обиди и лъжи. Приятелство, обичано приятелство, в тебе всичко се дължи. Запусте тази вечно предателство и от обиди и лъжи. Обичайте се, приятелите си Искате ли да обичайте. знаете И не коя се е моята карайте! Жулиана Галя от тя си е час е поста. Сега ще ви пусна смешки. Чакайте се. Ще покажа една игра, която аз само играю. Ти сега такава. Сега е това. Огромно и да пътне. Така ще ви покажа. Сега спираме ме, защото сега ще ви покажа. Чакайте. What the fuck? No way, so what's a fair way? Ето такъв стана маниката. Нема кости ни крака. И вижте защо, че му се случи. Няма как да го бутнем, тъпюта пак. Добре, сега друго ще ви покажем. Ще гледате сега тази игра. Тази е много духана. Муджо! Джаджарита! Съвсем цена. What the fuck? Няла! Чачарита! Съсъсана. Да са-на-на-на-на-до. О-но-но-но-но-до. И вижте сега. Пролетни са. И сега друго ще ви покажа. Сега друга игра ще ви покажа. Тази игра, ако я имате, цъкнете в коментарите и се бъдете. Добре, сега трябва да сме Елза. Ето, Елза, готовата и коса. Готовата и тяло. О, Елза много странно изглежда. Оф. Ето сега изглежда сега. Елза! Here we go! Сега тук я правя Елза. То спечелихме. Трябва да отскочим. Така сега изглежда Елза. О, чакайте. No! No! Виждаме как изглежда. Виждаме как изглежда. Аз спечелих. Yes, baby. Сега ще ви покажа.
Кога беше 22, аз ето това таковах. С проекта. Сега ще ви покажа. Стичи, искаме такова мама да ми поръча. Чакайте, защото тя мама заровена за 100,000 снимки. О, ето ме с Саричка. О, друго ще ви дам. Да, известите Стефани Габи. Тук правим сайчета. Тук вече готовото ми нещо. О, Боже. Ама друго да ви покажа. Майка ми със сигурност. Ето ме мене. В средата. Ето ме. Чакайте, ето ме тук. Тук пише на 2 април Международен ден на детската книга. Упи! Тук аз нарисувах всичко. Сега ще ви покажа как. Чакайте. Видях нещо, ама не ми хареса. Трябва да си го поправи. Защото изглежда много тъпо. Какво трябва? Малко магическа прочка, ако може повече. Така изглеждам ли хубаво? После ще ви покажа. Само да си оправя. Oh, what the fuck? What the fuck? Общо. Много хубаво. What the fuck? Това е изумително, хора. Сега си го направих. Изумително. Костолко! Тя засах се. Аз в момента се рисува, приятели. What the fuck? И аз мога всичко да изтрия тук. Чаба чуа чаха. Фадила. Хабибия.
хора, от 5 часа това го правя вече. От 5 часа го правя. От 5 часа. Чакайте, линията не... Ух! Хама, хабибия, я Мухаммад, я рахмата лина набида, я Мухаммад. Снимка, още обработвам аз. Аз мога в снимки да обработвам и сега ще ви покажа резултата на моите работи. Ще ви покажа само, защото... Стига де! Стига! Те това го лайно. Така. Сега слагам още стикери. Аз не мога. Много стикери. Сега ще ви покажа вече. Тук какво съм измислила на това нещо. What the fuck? Къде ги знам тия материали? Къде ги знам? Yes. Сега друго слагам стикерче. Това ми е последното стикърче, да мога да ви покажа финала на всичко. Финала ще е другата седмица на Снежина Стефанова. И рождения си ден ще се снимам и всичко. Моите приятели. Готова съм. Да мога да ме видите. Лелелелелелеле. Хубава съм. Готови ли сте? Обработи го! Обичам ви. Така, сега друга снимка ще обработя и този път ще ви покажа, да не е чак толкова да не се сърдите. После на баба ще я покажа, ще пък не. Тук бях с очила. Юпи! Защото бях. Тук бяха на концерта, вижте. Малко. Чакайте. Само да превърта. Моята приятелка. Ще организира този концерт. What the fuck? Само сега да променя. What the fuck? Така, мама, лека и промени в шоу бизнес. Така, влизаш ето тук, ако имаш iPhone. Променяш цвета и визията. Така да е мрачно сега. Когато била млада.
Млада бабушка, млада бабушка, млада бабушка, млада бабушка. Аз си определям бабушката. Автоматично бе. Къде беше това, бе, човек? Ма как всичко промених на моята снимка? What the fuck? Аз сърцето го увеличих направо. Направо ще го спаля, да може да го видите добре, стикер. What the fuck? Аз всичко промених. Ох, хора, да, спаби се вече. Ау, малко чета се. Защото мама обича черни неща. Фух, дълго казвах. Girlfriend. Oh, what the fuck? Мама ще ме мрази. Мама ще ме мрази. Плюс. Готово е. Хора, вижте се. От общо е готово. Добре, приятели. Чао и сега искам да пишете в коментарите за всичко, което ви показах. Чао!